В ход е и първата квалификационна серия при девойките в едноместно кану на 500 метра. Още веднъж коридорите както следва. Втори към 8, втория за Франция, третия за Италия, четвърти за Узбекистан. В пети е международна неутрална състезателка. Шести коридор е за Унгария, седми за България и осми коридор Канада. Once again, ladies and gentlemen, heat number 1, C1 Women 500 meter juniors race is on its way to the finish line. Lane 2 is for France, lane 3 is for Italy, lane 4 is for Uzbekistan, lane 5 international neutral athlete, lane 6 Hungary, lane 7 Bulgaria and lane 8 Canada. Впечатляващо представяне от Клоуи Никол от Франция. Тя държи лидерската позиция. Клоуи Никол from France is paddling with the best time and is going to cross the finish line first. Тя е последвана от Мария Попичик, интернационална неутрална състезателка. Мария Попичик finishes second. Third best time for Hungary. Ринго Кишбатка финиш third and fourth place for Дария Павлюк, България. Дария Павлюк от България също се нареди в четворката. Тя отива към полуфиналите, обаче представителките от втори до седми коридор отиват на полуфинал, а победителката тук е французойката Клоуи Никол. Тя отива директно на финал. France